Здравейте, това е четвърти епизод от моя канал. Днес имаме няколко неща, които ще направим. Първото от които е да продължим матча Барселона-Реал Мадрид. Това беше от Росен Русев, той пожела. И другото, което ще направим днес като клипче, също от Росен Русев, да играем матч Борусия Дортмунд срещу Байер Мюнхен. Това обаче го направим само второто по време, за да можете да разберете как извърши матча. Това, да, както и как беше, го избра Росен Русев. 1-1, както си е резултатът на първото по време. Може да се абонирате винаги за неговия YouTube канал, той е Росен Русев. И това е за сега. Само да знаете, както имаше някаква грешка станала, Пел Кръстев ме предизвика да играя на GTI. Но, както ви написах в описанието на първия епизод, аз нямам GTI. Имам, игри, но не и GTI. Там някой епизод, обаче няма да е точно други епизод, ще ви кажа да ми пишете игри за комп, за компютър, но те ще са само онлайн игри, няма да тегля игри, само за вас. Тъй като компютър е на майка ми, тя не ми позволява да тегля други игри. След някоя друга година, може би, всъщност още тази година за рождения ден, може би, ще ми подарят компютър, който ще мога да правя каквото си искам. Тоест, ще може да ми пишете каквито си искате игри. Но за сега, изобщо ще ми пишете игри за компютър. След време ще ви кажа да ми пишете и за телефон игри. Така че, но още не. Сега само гледайте в описанието какви игри имам. Пак на този епизод ще ви напиша в описанието какви игри имам. Тъй като вече знам и други. И ви моля само да пишете. Да гледате какви са игрите и ви моля също да пишете. Защото нямаме идеи. То сега добре, че беше Росен Русев. Може и с него понякога да снимам клипчета. Да, и сега ще мъкна и вие гледате клипчета. Cristiano Ronaldo. I did talk to him before the kick-off. He said he'd been preparing for the hostility he was going to face today. Iniesta. Chance for the cross. That'll be the keeper's ball. It's Messi. He might be through. Here's the chance. Goal! 3-1, the goals keep on coming. Rodriguez. Toni Kroos. Oh, he's through. It's out to Messi. In with a chance. That's the old 1-2. Keeper's gone beside now as the scoreline shows. Modric. 70-та минута. Води ги вече с 4-1. Good chance. They're getting set for the corner. Cristiano Ronaldo. That'll be another corner. This will be two changes, one go for the manager.
point. Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shreves is on the case. From down here, it looks as though he landed actually on top of his elbow. That's why he's in so much discomfort. Could be a foul against Barcelona. And it's going to be two changes. Barcelona in a game that we thought would be much, much closer. They have taken it by the scruff bits there. And Cristiano Ronaldo scores. It's their ball again through good intercepting play. Ivan Rakitic. On out to the wingman. He's got the ball. Sami Khedira. Here's the shot. Gets the point. It's Messi. Pedro. What a chance here. Not to be. Ето вече сме в продължението на тази една минута. Доста Ivan Rakitic. малко продължение. Ето го и края на матча. Това беше всичко от нас. Гледайте и следващия епизод, който ще... това е засада. Това беше за сега. Гледайте и следващия епизод, който ще е Борусия Дортмунд срещу Байер Мюнхен. Матч завърши 4-2 и до скоро.